Много. Радвам се, че ние сме домакини на част от празника на калиграфията. Благодарение на госпожа Геновева Ненова. За нас е чест да бъдат такива светила наши специални гости, като професор Джурова и професор Вилинова. И както започнаха в музея с подаръци, така ще продължим и ние. Първо да си дадем подаръците. Ами ако не сте доволни. Нашите подаръци са много скромни. Включват книгата, която е посветена на 150 годишната от създаването на нашето читалище. Казва се Пътят на читалището. Автор е колежката Ваня Давидова. И една плашка, която съдържа художествено-документален видеоматериал, който е изцяло изработен от екипа на нашето читалище. Финансиран е по проект на Национален фонд култура. Така че това са нашите скромни дарове. Заповядайте. Това е вашата колекция от съвременни творби, така ли също? Това е историята на читалището от 1870 година до днес. А художествено документален видеоматериал представя читалището, също неговата история, но по малко по-съвременен начин. И много се надявам да ви хареса, разбира се, когато имате време да разгърнете или да погледнете какво сме направили. И накрая подаръка за виновника на днешния празник. Аз ще се обърна към нея с като Геви, даже като дете, защото аз така се обръщам към нея. Ти си чест за Троян. Благодаря ти за това, което правиш. Уникално е, неповторимо, несравнимо. И аз мисля, че това, което днес се случва в нашия град, за напред ще бъде много важна част от историята на Троян. Възхищавам се на енергията ти, на всичко чисто, което носиш в себе си, на това детското... Децата имат смели мечти. Ти за мен си наистина едно дете. Мечтай, сбъдвай и както в музея пожелахме до година, поне 3 дни с събития. Заповядай на детска висока школа, да поздравиш на детето. Благодаря. Заповядай. Благодаря. И ако ми позволите накрая, понеже нашето читалище от понеделник празнува, не само както каза професор Стефан, 3 дни. Искам да благодаря на колегите, които днес са на работните си места, защото вярвайте ми, цяла седмица творим много красиви, но много трудоемки неща. Благодаря на колегите Калин Димитров, Ивайло Иванов, Валентина Казанджиева. Нека ги аплодираме. Благодаря ви. Много благодаря, че отвори това много важно място за Троян, читалището. Едно възрожденско място, което всички вие го възраждате. Вие, хората на град Троян, събирате се тук и почитате културата. Затова нещо много специално за теб съм подготвила. Един троянски майстор. Всички вие знаете кой е троянския майстор. И благодаря специално от името на целия читалищен екип. Приемаме дарението. Той ще краси някъде, може би някъде в кабинета. Синята рубичка от общината и острото перо за теб, за да събираш тук много деца и да пишете и рисувате красиво. Ами една от така нашите идеи е Министерството на културата да финансира създаването на калиграфска школа към нашето читалище. Дано има хора, които да разбират какво правиш ти и наистина да подкрепя тази наша съвместна инициатива. Да. Стискам палци. Благодаря. Благодаря за успех. След като почнахме отзад напред, ще си позволя неформално да говоря днес. 24
4 май не е само ден на славянската писменост. Той е и ден, в който ние отдаваме почет на тези, които са ни проправили пътя, по който да вървим в живота. И тъй като в последната година от няколко места в страната ми се обадиха, че са създали калиграфски кръжоци, което за мен специално не само ме очуди, но ми стана безумно приятно и ще ви обясна защо. Но това е жодички. Разбира се. Мисля, че съм длъжна, тъй като виждам и моите колеги са тук, а може би и някои от вас са завършили българска филология и познават или са слушали лекции, или поне са чели творбите на статиите на доцента Петър Илчев. Той преподаваше, беше мой преподавател и забеляза, че по време на лекции аз непрекъснато рисувам по полетата украсени букви. Един ден ми казва: Аксиния, ти защо не се заемеш с връзката между словото, между текста и между украсените букви? А истината е, че в моята къща имаше един съдък, в който бяха събрани книгите от прословутата библиотека Златни зърна. И между тях имаше една книга на Николай Райнов, Орнамент и буква. И книгата беше посветена, това е едно прекрасно съчинение от 24-та година, посветено точно на украсените калиграфски изработени букви към текстовете. И аз действително послушах Петър Илчев. И в продължение, днеска си мисля колко години, тъй като аз съм на 81, ще навърши 82 есента, се оказа, че около 60 години рисувам букви от старите ръкописи. Защо рисувам? Защото вие сега живеете в друго време, в една дигитална епоха, която ви дава възможност, забранено, незабранено, навсякъде да снимате. Когато аз почнах да работя, това не беше разрешено. Тогава можеше единствения начин, за да работиш върху украсата на ръкописа, беше да копираш или да рисуваш буквите, които са в този ръкопис, с който работиш. Събрала съм около 3-4 хиляди рисунки имам и даже днеска ще дам няколко от тях, но мога и повече да направя за вашия калиграфски кръжок, защото листичко на обратно почваме, в които са първите мои рисунки, които съм правила като докторант в Москва от един прословут ръкопис Томичова и Псалтир, който го имате тук и който и от Ватикана няколко. Ето, това е правено. Седиш до ръкописа и рисуваш. Тогава рисувахме с китайски цветни мастила, прекрасни писалки бяха с мастило, след това с молеви, с туш и така нататък. Защо ви казвам това нещо? Защото днес също много се мислех сутринта, събудих се рано, прекрасно се спи в Троянския манастир и човек се буди рано тук. И изведнъж си помислих всъщност, кое е това, което е накарало, което е дало възможност на кодекса, книгата такава, каквато я познаваме до днес, от началото, от ранните векове на християнството до ден днешен, да се запази. Въпреки всички перипети, през които е минала, и предизвикателства, да бъде отстранена от употреба. Имам предвид един Гутенберг, когато се появява печатната машина, ръкописната книга, вие знаете, че е застрашена да продължи да съществува. Тя обаче не само да съществува, но и до ден днешен тръпката да държиш кодекс, книга в ръката си, не е незаменимо с виртуалното общуване с текста. И си мислих защо е така. Ще си позволя да кажа няколко думи, въпреки че между нас има един духовник, който много уважавам, архимандрит Стефан, и който е от начетеници духовници, млади начетени духовници. Пожелавам му пътя на митрополит и патриарх Арсений, за който днеска чухме от вас Евелинова, прекрасния и доклад. Дано моите думи, като пиянството, да се чуят някъде, но да имаме млади духовници за
за бъдеще. Казвам ви това, защото ще си позволя да кажа изводите, до които стигнах след от позициите на годините и след един стаж повече от 50 години. Всъщност, книгата такава, каквато я познавате до днес, е продукт на християнството, на християнската култура, тъй като античността е ни оставила в наследство свитъка, който е правен върху една много крехка материя, папируса, една материя, върху която не можеш да пишеш двустранно, защото е хидроскопичен и се отразява от другата страна на стилото, което обикновено е било отсаждено. Затова ще чуем след малко, Геновева ще не разкаже. Кодекса като наистина е продукт на една християнска култура. Защото, не защото се пише, да кажем, върху пергаменце, това хартия, един продукт, който ти дава възможност да пишеш много повече, а не само 40 метра, един свитък, като най-дългите свитъци, които познаваме от различността, са 40 метра, но те не са могли да се украсяват така, както се украсява средновековния кодекс. Християнската култура е култура на свещеното писане и култура на свещеното помнене, бих казала, и четене. Чрез писаното и прочетено слово, човекът е опознавал светът и единствената възможна истина през средновековието. През средновековието единствената истина е била тази на Бога. Друга истина не е съществувала. Предаването на паметта е ставало чрез словото и чрез писаното слово, което е в кодекса вкаран. Тоест, предметът, в който се полага паметта на човечеството, е книгата. Книгата като такава. Казвам това, защото писането на книгата е свързано с синополагането. Тук отец архимандрит Стефан ще ми разбере много, много добре. Словото, което се полага в книгата, е едно от проявленията на Бога да превръща книгата в едно свещено един свещен предмет, един сакрален предмет. Книгата всъщност е храмът, думът на Бога. Думът на единствената истина, която съществува в този период. Това е една от първите причини, която и дава толкова дълъг живот. Трябва, знаете, че при нас дори когато се появяват старопечатни книги, нашите писачи и в 20 век продължават да преписват от старопечатните книги ръкописни, защото смятат, че старопечатната книга, която е правена чрез инструмента, не чрез ръката на писача, не е истинската книга. Такъв консерватизъм има в цялата наша православна традиция. Как се оформя книгата? Книгата се оформя буквално като все едно, че влизате в един храм. Защото в действителност кодекса е мястото, думът на Бога. Ако отворите едно евангелие, предимно гръцко, защото нашите много рядко има такава традиция, но в гръцките евангелия винаги ще видите едни арки, в които се вкарва писмото на Евсевий Кесарийски до Карпиян, където се обяснява връзката между различните евангелия и разночетенията в тях. Тоест, вие влизате, те се оформят като портици и вие влизате в този дом на Божието Слово. След това ви виждате евангелистите, особено евангелист Йоан и до него ученика Прохор, който е олицетворение на средновековния писач. Какъв е бил средновековният писач? Да не мислите, че е бил творец, както са сегашните писатели и писачи. Не, те са били идеалните калфи. Майстора е бил само един. Само един е държал истината. Това е Бог. А този, който пише, трябва да бъде идеалният калфа. Идеалният ученик. След миниатюрите следват веднага заставки, квадрати. Ето, ще ви покажа едно, зато и съм взела поклонност за Евангелие. Заставки, които са във формата на квадрат, във формата на правоъгълник, украсени, които много често напомнят подовите мозаики и мрамори в църквите. Т.е. вие влизате в храма на Божието Слово.
след това попадате на текста. Текста, за да бъде удобно представен на той, който ще го ползва, имаш инициали, украсени букви, които правят много лесно достъпен, особено в изборните евангелия, където четеш избрани пасажи за паметта на светица, на светеца за всеки ден, инициалът ти оказва важното место, което трябва да прочетеш. Тоест, този дом на Бога се е оформил, за да му се придаде възможност да положиш в уютно место. Храма да бъде уютен, домът на Бога да бъде уютен. Кой е отговарял за това? Отговарял е писачът. Писачът не винаги е калиграф, писачът не винаги е миниатюрист, но той е определил как да се оформи всичко това. И още нещо. Как ви видяхте в експозицията? Какви са били, как всички тези тетрадки, в които се полага Божието Слово, оформя се вътре текста, с дървени капаци, обвити с кожа или с специална тъкан, се повива домът на Бога, за да се придаде една уютна обстановка и дом на Божието Слово, на единствената истина през средновековието. Тоест, наистина, полагането и правенето на един ръкопис го прави харизматичен, прави го да пазиш единствената възможна истина и го прави красив. Това, което ви в момента се занимавате, калиграфията, тя е освен краснопис да пишеш красиво. Тя възпитава у вас и чувство за естетика. Тя възпитава у вас и запазване на сетивата ви, защото с една виртуална култура изчезва сетивността. Аз не съм против нея. Но искам да ви кажа, че бих искала. Паралелно с този свят, който идва нов свят и който е много по-страшен като предизвикателство от Гутенберг за ръкописната книга и за нейната украса, бих искала след време, вие, които ще продължите, да кажете, че всичко вече някога е било и се повтаря, и тогава кодексът или книгата такава, каквато я познаваме, и до днес ще продължи да съществува. Щастлива съм, че в Троян, един край, с който съм много свързана, и един от родителите ми е от село Врабево Троянско, един край, който е така известен с много неща, особено с култура по отношение на керамика и занаяти и така нататък, в момента създава един такъв кръжок, аз го със старата дума кръжок, но по-новата дума е общество, както сега говорим, с такъв ентусиазъм като Геновева, защото без ентусиазъм нищо не се прави. Казвам ви го най-искрено. Пазете сетивата си, пазете устата си за красота, по никакъв начин не позволявайте те да бъдат унищожени, а бъдете в крак с времето, защото и другото е важно, иначе няма да оцелеете. Така че с тези малко думи, които казвам и които се разбрахме с Геновева, ако до година искате, вече мога да ви направя лекция, както трябва, а не сега както импровизират. И да ви кажа, че този път е сладък път. Много е хубав и ще бъдете щастливи, ако го следвате. Давам думата. Видим за коса няма как. Този момент за мен е много, много вълнуващ, повярвайте. Професор Гирово, много благодаря, че дойдохте. И за вас има един специален подарък. Тази картина е от Василев Зуека. Тя пристигна специално за вас в Испания. Нарича се Приятелство. Аз ви благодаря за приятелството. Тя е много вълшебна и говори много за това чудо, което се случва днес. Той припозна нашата кауза и се включи в нея. Ви се познаваме с него, не знаем така. Такава изненада не съм очаквала. Благодаря. И няма как без турбичките и грамотата. Да, много емоционално я написах. Заповядайте.
от общината и... Само да не загърбвам никого. Не, не, спокойно. Уважаеми гости, професор Джурова, професор Велинова, благодаря на архимандрит Стефан, че благослови това дело. Той е невероятно. Моята душа и моето сърце са в буквите. Затова реших да направя този празник и да бъде споделен с вас. За мен е чест да ви приветствам с добре дошли на нашия днешен празник на буквите, който ние честваме непосредствено след 24 май, Деня на славянската писменост и култура, на светите брати Кирил и Методий, може би най-българския и светъл празник на порива към знание, наука и култура. Днешният празник е посветен на буквите, на графичните знаци, които са гаранция за историческата памет на обществото и инструмента за съхраняване на националната ни идентичност. Това са образи на речта, без които човешкият живот не би бил възможен. Всички знаете, че ние славянските народи дължим азбуката си на двамата солунски просветители, светите братя Константин Кирил философ и Методий. Автори на първата славянска азбука, наречена днес Глаголица. Те са направили и първите преводи на свещените книги на християнството. Евангелие, Апостол, Псалтир, благодарение на които славяните се приобщават към европейската християнска цивилизация и създават общността на православното славянство. През 868-869 славянската азбука, славянски език и славянските преводи на Светото писание са признати и осветени от римския папа. А след смъртта на Кирил през 869 в Рим, Методий е ръкоположен за епископ в Велика Моравия, където служи до смъртта си през 885 година. След кончината му, обаче, славянската идея остава без подкрепа. От страна на светската власт, учениците му са прогонени, за да намерят радушен прием в земите на Първото българско царство. Посрещнати лично от княз Борис през 863-та, българският владетел е приел християнството за официална държавна религия. Покръстен е бил народът и целият княжески двор. Но държавата е била в юрисдикцията на Константинополския патриарх и цялата богослужебна практика се извършвала на гръцки език от гръцки свещенослужители. Това е принудило българския княз да търси учени мъже, които да проповядват сред народа на говорими език на старобългарски, за да се избегне културната асимилация от страна на Византийската империя. Ето защо княз Борис поставя с радост Кирило-Методиевите ученици, посреща Кирило-Методиевите ученици и им създава най-добрите възможни условия за работа. По време на неговото управление и това на сина му княз, а по-късно и цар Симеон, старобългарски език се превръща в литургичен език. Трети литургичен език в Европа след гръцкия и латинския.
И това е неописуемия български принос в културата, в културната история на европейския континент. Богослужението е започнало да се извършва на разбираем за населението език и християнството трайно е формирало нова книжовна, а и обществена култура в средновековна България. Азбуката, донесена от учениците на славянските апостоли, постепенно е изместена от кирилицата, нова графична система, създадена на базата на официалното гръцко писмо и на глаголическата азбука, за да отразява в най-висока степен всички особености на фонетиката на славянския говор. Тя съдържа букви за специфични звукове Ж, Ц, Ц, Ч, Ш, Щ, носовите и еровите гласни. Кирилицата, носеща името на славянския апостол Константин Кирил Философ, става основата и единствената славянска азбука за славяните, използващи православието. Красотата на кирилските букви е запазена в наши древни ръкописи. Ръкописът, ръчно изработената книга, се появява в писмената култура на Европа в процеса на налагането на християнството като официална религия. Започнал с Миланския дикт на Константин Велики през 313 година. Християнската религия е религия на текста, Божието слово, на въплатения логос. За да се извършват ритуалите в църквите, са били необходими най-важните книги, смятани за боговдъхновени – Евангелие, Апостол, Псалтир. Необходимостта ежедневно да се ползват писмени текстове, измества старите папирусни свитъци и на тяхно място е дошъл кодексът. Първообразът на днешната книга. Ръкописите са били изработени от пергамент, специално обработена животинска кожа, овча кожа или телешка, и са били подвързвани с богато украсени подвързии. От 13 век насетне започва да се използва и хартията. Кодексите са можели да се отварят бързо и са позволявали да се намира лесно необходимия за четене текст. Изписани са с красиво уставно писмо. При него всяка буква се изписва отделно, поставена върху реда, за да се създаде хармония между писаният текст и друга украса. Заставки в началото на текстовите, концовки и в края. Украсени главни букви или миниатюри на Евангелията. Различни евангелски сцени. В луксозните ръкописи, предназначени за царя, аристокрацията и висшия клир. Писачите са писали с птиче перо, орлово, лебедово или гъше. А мастилото е било изработвано от природни материали. Ползвали са цветни мастила, както и златни и сребърни бои. Книжовното наследство на средновековна България е пострадало много по време на превратностите в българската история. Царските библиотеки в Преслав и в Търново, в по-големите и богати манастири са били опожарявани. Църквите опустошавани. За дълги периоди от време книжовният живот е бил съсредоточен главно в планинските манастири и труднодостъпните места. И все пак писаното слово е победило погромите, нашествениците и забравата и днес ни радва с красотата на своите букви, с изяществото на украсата в ръкописите. Ето защо сега ще ви представя един от най-интересните средновековни кирилски ръкописи,
от българските средновековни книжовни центрове. Започваме с лографските листове. Фрагмент от два паркаментни листа, съхранявани в библиотеката на Зографския манастир Света гора, датировка 10 век, съдържат откази от произведения на Свети Василий Велики, изписани с едро островно кирилско писмо. Буквите са изтеглени във височина без наклон, вписват се в модула на правоъгълник с тясната си страна върху реда му. Супрасовски сборник. Това е най-стария и може би най-ценен старобългарски ръкопис на кирилица от средата на 10 век. Запазен изцяло, съдържа 285 листа, отлично обработен пергамент. Супрасовският сборник е включен в регистъра Паметта на света на ЮНЕСКО през 2007. Супрасовският сборник ни дава представа за класически облик на старата кирилица. Енински апостол. Старобългарски паметник от 10-11 век, най-стария кирилски паметник, съхраняван на територията на България, открит през 1960 при реставрация на църквата Света Параскева в село Енина. Паметникът е изписан с висящо уставно писмо. Освен този ранен вид кирилско писмо, в текста на ръкописа са запазени няколко глаголически инициала, основно с буква Б, може да ви я видите колко е красива, които заедно с другите езикови текстологически орнаментални особености на паметника показват връзката му с най-ранната глаголическа традиция. Савина книга или изборно Евангелие на Поп Сава. Кирилски ръкопис от 10 или 11 век, състои се от 129 пергаментови листа, съдържа подбрани евангелски текстове, предназначени за прочитане в неделни и празнични дни. Езикът на Савината книга е архаичен. Ръкописът е писан с уставно писмо с лек наклон надясно, ранна форма на кирилицата със следи от глаголица. Названието се дължи на две преписки, в които се споменава името на Поп Сава. Битолски триот, среднобългарски книжовен паметник от последната четвърт на 12 век. Написане на кирилица, но със следи от глаголица, което се смята за характерна черта за паметници от югозападните български земи, съществува предположение, че е пряко копия на по-стара глаголическа книга. Боянски псалтир. Пергаментов ръкопис от втората половина на 13 век. Открите през 1977 при реставрация на Боянската църква, зазидан в една от стените. При откриването е доста повреден от влагата и на много места текстът не се чете. Това е най-стария псалтирен препис, който се съхранява в България. Банишко 4 Евангелие. Ръкопис от 12 век. Най-вероятното място на произход е село Баница, Врачанско. Украсено е с плетенични заставки и инициали, рисувани с червено мастило. В заставките пред Евангелията на Свети Лука и Свети Йоан, заглавията са писани на гръцки език и кирилица. И тази особеност подсказва възможността ръкописът да е бил създаден в среда, където са били достъпни гръцки, византийски ръкописи или имал контакти с гръцки книжовници. Манасиева летопис или Манасиева хроника. Български средновековен писмен паметник, превод на световната летопис и румейския писател Константин Манаси. Вероятно, причината е за изработването на луксозния кодекс и той да служи като наставление за престолонаследника.
изписане с красиво уставно писмо. Четири Евангелието на цар Иван Александър. Илюстрован ръкопис на старобългарски език, преписан през 1355-1356 от монаха Симеон за Иван Александър. Украсен с 366 многоцветни миниатюри и една от най-разкошните български писмени паметници, типичен образец на луксозната владетелска ръкописна книга. Професор Джирова, професор Хайлинова, благодаря за дългогодишния научен труд, полаган в името на българската история и култура. Благодаря, че сте тук. Бих искала да ви кажа, че е изключително осъвълнявах, докато четях, защото се чувствам като един ученик във вашата компания и винаги ще бъда. Благодаря, че ме учите. Учениците винаги трябва да намират. Това е първо условие. Второ, бих искала да за почитаемата публика да не мислите, че всички ръкописи са прекрасно украсени. Има, да, разликата между тези, които са ежедневни нужди в църквите, са обикновено много по-скромно оформени, а тези, които са така наречените ръкописи на големия лукс, от които ние видяхме Лондонското евангелие и Манасиевата летопис. До година, ако искате, ще ви направя точно една такава лекция, за да видите разликата между едните и другите. Това са обикновено ръкописи, които, за съжаление, в нашата традиция славянската са запазени много малко, но за сметка на това пък разкошни. И освен трите ръкописи от 14 век, между които Томичев Псалтир само не споменахме, който е най, в отношение на орнамента най-богатия, можем да възстановим какво е било по времето на цар Симеон. Защото златният век, от златния век нищо не е останало. Ръкописите, които ние имаме, са близо 100 години по-късни от тези, които са от времето на покръствалите, от времето на Кирил и Методия, на техните ученици. Ние възстановяваме нашата традиция по луксозните руски образци, които за щастие са запазени и някои от тях съдържат и портрети на българските владетели. Затова на подобно общество би било било много добре да се направи един курс, който да даде историята на създаване на кодекса по принцип, някои важни паметници, как са направени, къде са. И другото, което е много любопитно, ръкописите са номади. Номади са затова, т.е. пътешествени. Защото най-лесно е в десагите на монастите да сложиш ръкопис, той е малък и можеш навсякъде да го пренесеш. В света последният държав, която открих ръкопис, беше в Япония, в женски университет Васеда, когато бяхме извикани, за да публикуваме един ръкопис от 16 век, който после направихме съвместно с колежката Лася Велинова, направихме една обща публикация. Едно подобно от такова общество, което се интересува от този период и от този вид изкуство, би било добре да има една така системна образование, за да не се притесняват толкова какво. И ние сме почнали по един начин, който е бил ученически. И човек с годините трупа. И до края трупа, даже мисля, че аз знам всичко или пък си мисля, аз и сега се уча. Това е. Но, вие сте посветили живота си за нас. Който обича професията. Хората срещу вас предстои да четем вашите книги и да се учим. Бих искала да поканя. Коя е следващата? Венелина Петкова да ни представи японската калиграфия. Заповядай. Знаете ли, когато бях в Япония с първата изложба на славянски ръкописи 1981 година, в Калиграфския музей занесахме 200 славянски ръкописи. И на мен ми връчиха орден по калиграфия и аз им обясних, че аз не съм калиграф.
Обаче като видяха рисуваните букви, решиха, че съм калиграф. Така че, айде да видим каква е разликата между японската, какво разбират японците под калиграф и какво е при нас. Та, изобщо да. Далекоизточните народи. Да. Към много се радвам, че съм тук пред вас. И така, според мен ще се получи интересен паралел, както и все пак доста са различни далекоизточната калиграфия от калиграфията в страните от Оксидента, от старобългарската калиграфия. Благодаря на Геновева Ненова, че ме покани. Така, надявам се, аз няма да говоря на толкова високо научен стил, тъй като съм повече практик, последовател на далекоизточната калиграфия. До сега всички лекции, които бяха така и думи казани тук, бяха изключително интересни и се върнах във времето на гимназията, когато имах много добри учители по литература и история. Между другото, в хуманитарната гимназия във Варна. Така имах желание да я спомена в момента. Значи в Япония открих нашия ръкопис от нашите земи. Така, наскоро казахте. Радвам се на тая връзка, която стана така бързо. В Япония писаното слово се цени изключително много и до ден днешен и ще продължава да се цени. Така е и в останалата част от далечния изток, Китай, Корея и всички страни от този регион, които така са по... за които далекоизточната калиграфия си е тяхно родно нещо. Може би най-добрата връзка като начало, която мога да направя е, че калиграфията, която е израз на духовността, едновременно на изкуството, едновременно на словото, има един и същи статут на така духовна връзка между човека и Бога или вярата, в която се развива съответната калиграфска школа, съответния вид писменост. Така че смятам, че това е нещо общо за всички народи, които оценят своята писменост и в които тя се е създала по целия свят. Далекоизточната калиграфия, в частност японската, всъщност се нарича по-точно шодо, което означава пътят на писането с четка. И тук идва първата много голяма разлика между нашата калиграфия и далекоизточната. Нашата калиграфия, както нали, и Гевиненова каза, се изпълнява с различни видове пера. Далекоизточната калиграфия се изпълнява с четка, която е много специфична, много различна от четките на запад от изтока, на запад от далечния изток, с изключително различно поведение. Аз, между другото, може би любовта ми към далекоизточната калиграфия е много свързана с тези видове четки, защото преди да тръгна да се занимавам по-сериозно с калиграфия, шодо и сумие, така доста рисувах с други медиуми, така че имам художествен уклон принципно, но и литературен. Така че четката, която е при калиграфията, е далекоизточната калиграфия шодо, е съкровище. Тя е част от съкровищата на шодо. Второто най-важно съкровище е хартията. Хартията, която има пък отново невероятно висок статут в далечния изток, и тя е незаменима в тези изкуства и до ден днешен, независимо от навлизането на всякакви дигитални медии, печатни медии и така нататък. Изкуството шодо, пътят на писането с четка, има невероятна дълга традиция, запазена и развиваща се и днес, включително извън страните, в държавите, местата, в които е възникнала Китай и Япония. И аз съм един пример, че тя се развива и извън тях глобално. Така да се каже, може би да кажа все пак две думи за себе си, още две думи, защо се занимавам с шодо. Не знам, често съм се питала, да ви кажа честно, но истината е, че пред това изкуство е основно понятие
изкуство е потокът. Потокът, това е начинът, по който пишем с цялото си тяло, не само с китката или пръстите. В изкуството шодо и в сумие рисунката с туш, ние просто пишем с цялата ръка, с цялото тяло, дори от корема, от стомаха, с енергията на стомаха, както при бойните изкуства знаете, че се използва така енергията на нашия стомах, където на изток смятат, че е част от нашето сърце. Тоест сърцето, тук е ни физическото сърце, но всъщност центърът на нашето същество, те са три по принцип. Един е съзнанието ни в главата, другото в сърцето и най-важният според далечен изток е тук, в центъра на корема, където се намира океанът от енергия, която е неизчерпаема. Така че това мисля, че е една основна разлика и между нашата калиграфия и далекоизточната. По този начин шодо се доближава изключително много и в днешни дни до съвременното изкуство, включително до абстрактното изкуство. Изпълнява се основно и даже бих казала, основно се изпълнява с черен туш, който е специфичен също китайски и японски. Черният туш върху хартията, която попива, тя има така способността да разлива и това всъщност е нейно високо ценено качество. И четката, трите съкровища на шодо, допринасят за абсолютно специфичния изглед и начин, по който се изпълнява и възприема от зрителя калиграфията шодо. Тя също е смятана за свещена. По начина, по който казаха и досега в лекциите за нашата писменост и за това, че тя служи за опазване на духовното, че се гледа като светиня, това се отнася и за далекоизточната калиграфия, за нейните свитъци, въпреки че там, разбира се, религиозната основа е съвсем друга. Тя се е развивала първо в манастирите, в дзен манастирите, но не само дзен манастирите. И разбира се, първо е била досег на високите класи. Преди да се превърне в изкуство, което е така за ученици и учители, по примера на, отново свързане с духовността, по примера на зографа и калфата. Друга разлика е, че тази писменост, която се използва в далекоизточната калиграфия, всъщност е в огромната си част пиктограми, възникнали от пиктограми знаци, иероглифите или още наречени канджи, възникнали в Китай и оттам разпространени в останалия далекоизточен свят, основно в Япония. Има легенда, че, която е твърде вероятно да е вярна, че иероглифите са възникнали от пиктограми, които шаманите са виждали върху нагорещени коруби от костенурки. Те са гадали върху тях, това в много древни времена, може би над 1000 години преди новата ера. Така че всъщност, когато практикуваме шодо, всъщност ние може да се каже, че рисуваме и картинки в този смисъл, които, разбира се, така имат абстрактно звучение вече за нас. Те са цяла една дума, а могат да бъдат и цял един израз, примерно две картинки, три или иероглифа, да ги наречем по-правилно, канджи дори е по-правилно, представляват цяла мисъл, цяла дума. Т.е. с много минимални всъщност средства, ако може би сте виждали едни свитъци, така далекоизточни японски свитъци, с доста минимални средства може да се изрази доста повече, отколкото с латинския език, с кирилицата, по принцип те са букви, отколкото с този нашия си линен стил на изписване и нашите езици. Може би, надявам се да не говоря объркано, но да се сетих да спомена защо
наричаме шодо по-правилно, а не точно калиграфия. Думата калиграфия, тя произлиза от гръцки, красиво писане, калиграфия на български кръснопис, но при шодо, което се превежда пътят на писането с четка, красивото изписване на иероглифите и сричките, думите, е малка част от целия път, който е в това изкуство. До означава път. Сигурно всички са чували до, дао. Той е част от духовния източен път, който е и пътят на изкуствата. В него влизат бойни изкуства, влизат дзен изкуства, влиза поезията. Много застъпена е поезията. И китайската поезия, и хайко поезията, и така до ден днешен. Това пътят на писането е по принцип и до сега не само естетическа практика, не само красиво изписване в многото стилове, които има в далекоизточното шодо, но е и духовен път с израз на, така, на авторовата енергия, авторовия почерк, който се постига с много труд и с много-много дълго време практикуване с учител. Има страшно много правила при следването на пътя шодо, които се предават и до ден днешен от учител на ученик. И вие сигурно знаете каква невероятна почит има към сенсея, учителя в Япония. Аз също имам такъв учител, затова и се престрашавам да се появявам тук таме публично и да представям свои неща. Още съм в началото на пътя. Примерно, има три основни стила. Кайшо, печатен стил, нещо като уставен стил, както е в нашата калиграфия. Вече съм доста напреднала в него. Гьошо е ръкописен стил, в който сега пристъпвам за напред. И сошо, стил бързопис или букви и думи, които изглеждат като трева, която вятърът повява. Тоест един много арт стил. Така че това е изключително дълъг път и се върви с учител, ако искаме да навлезем в дълбокия океан на този вид писменост и този вид изкуство. Моя учител се казва Хикио Нода, все пак би трябвало да го спомена, има над 40 годишен опит калиграфски и най-висок дан. В шодо, както във всички други изкуства, които завършват надолу, японски и китайски, имаме много рангове в калиграфията за цели 16 ранга. Така, аз бих могла да кажа още много работи. Ако има някакви въпроси, също бих се радвала, но по принцип за изкуството, както знаете, по-добре се вижда в практика, по-добре се вижда, когато така и вие опитате или го видите на демонстрация. Така че аз ще се радвам по-късно отпред на открито да ви покажа някои неща и пожелайте да опитате. Да опитате потока в далекоизточната калиграфия, различен от потока в нашата калиграфия, старобългарската калиграфия и дори модерната калиграфия, която между другото се влияе от изтока, както изтока се влияе от нея, нали, след Втората световна война особено. Така, ами, това беше много кратко въведение. Да ни поканим на практическите занятия, вие ще участвате. Да, но разбира се, практическите занятия ще бъдат пред читалището. След около час, до час най-много, да. След около час, чак до 6 вечерта. Ако имате някакви въпроси, има много неща, които мога да кажа, но ако имате някакви въпроси... Другия път трябва да има илюстрация на всичко това, което се говори, за да се разбере. Затова, защото основната разлика между това, което се прави при нас като калиграф, нашия декоратор, който е калиграф, е идеален калфа, рецептор, а калиграфията японската е творчество. Там всеки изразява своята личност. Така е, но е нужен... няма да разлика. Но е нужен много път, за да много стигнеш път, до почерка си. Но искам да ви кажа, че когато аз си до първия път,
Това, което беше много интересно при японските ръкописи, те нямат украса. При тях листа се посипва със златен прашец или сребърен прашец и върху него се пише. Това е украсата. Да, самата калиграфия е самото изкуство. Да, цялото. По същия начин, както те нямат иероглиф за изкуство, защото живота е изкуство при тях. И това не е религия тяхното. Будизма е философия за живота. Да, точно е. Правилно е това, което се каза сега. То е основната си част, дори дзен будизма е философия. Много правилно. Сега, другото, което искам да ви кажа за четката, която е свещена. Вижте, да. При нас също много са си пазили занаята и са го криели. Искам да ви кажа, в 1981 година, когато направих 1000 години българска ръкописна книга с 1200 орнамента, мои рисувани вътре, бях в Самоков и реставрираха къщата на образописа. И майсторите, които работиха, ме видяха, че минавам по улицата и тогава ми викаха изложбата, защото правих предаване по всяка неделя с Хилотки в Хиад. И ми викаха изложба, ела тук да ти покажем нещо. И какво виждаме? В къщата на образописа, в стената, беше зазидано съндъчето на образописа с всичките инструменти записани, с еполетите, с които той е изобразен на автопортрета си. Той го е зазидал, за да не го види никой, да не му се вземе занаята. Така че при нас също има това отношение на свещено. Естествено, това е нещо страшно. Всеки си пази занаята. Но какъвто респект има към писаното слово, към книгата, трябва да ви кажа, два пъти съм показвала изложби в Япония, в Калиграфския музей, директора на музея Кояма Сенсей, беше на император Хирохито, после на следващите. Калиграф, такъв респект, когато видяха нашите ръкописи и когато ние ги носим във витрините, ние си ги взимаме като бебета, нали си ги носим. Те треперят, разбирате ли, това е нещо невероятно. Източният човек има безумен респект към това, кое е културата, изобщо. Да. Така че благодарим, ще дойдем после на занятия, да дадем думата, кой е следващия. Само един въпрос. Да, има въпрос, но може би професор Джурова ми отговори, защото имената японските имат някаква символика. Дали те имената, която са символиката, която при имената има и в калиграфията? Разбира се, както нашите имена значат, примерно Петър, камък, това име на японски може да се изпише по два начина. Или с азбуката, която те имат три азбуки, две сричкови и една, като шла от Китай, иероглифи. Така че може да се изпише и като иероглиф, пиктограма, с една картинка, или с тяхната сричкова азбука. И да, имената, значи техните са много интересни, ако си ги превеждаме. Примерно Студена планина или Планина през пролетта и така нататък. Добре. Каня Виктория Томова, която ще ни представи модерна калиграфия. Тя създаде плаката за събитието, графичен дизайнер също. Здравейте на всички! Искам, преди да започна, да ви говоря малко за модерната калиграфия. Прощайте, я се вълнувам като Геви. Искам да благодаря на организатора на това прекрасно събитие, Геновева Немова, за това сърце и тази любов, която вкарва в това, което прави. За мен тя е един съвременен будител, защото хората, които пазят това, което имаме като наследство, продължават да го развиват и да говорят за него, са именно будители. Искам да благодаря и на община Троян за това, което прави, това, което предоставя. Днеска да сме тук, благодаря на всички вас, които сте дошли и ще се запознаете и наживо, и практически с японската калиграфия, с модерната калиграфия. Това, което съм подготвила за модерната калиграфия и което ще разкажа,
По принцип ние знаем, че калиграфията се нарича изкуство на красивото писане. А модерната калиграфия е абсолютно същото нещо като значение на съвременния свят. И модерната калиграфия няма тази, как да кажа, история, която има наистина калиграфия. Всичките векове назад и така нататък. Тя обхваща класическото от калиграфията и също така съвместява модерния начин на живот. Тук вече говорим, нейната проява в съвремето започва в началото на 20 век. Тоест тя е много младо изкуство, което те първо трябва да доказва себе си и да отстоява себе си. Както казах, започва в началото на 20 век, когато художници и дизайнери започват да експериментират с различни стилове и техники, отклоняйки се от строгите правила на класическата калиграфия. Тя се отличава с една много по-голяма свобода на креативност, което позволява на артистите да изразят своята индивидуалност чрез уникални форми и композиции. За практикуването на модерната калиграфия се използват различни инструменти и материали, които могат да варират в зависимост от предпочитанията на калиграфа и спецификата на проекта, с който той се занимава. И тук ще спомена едни от най-често използваните материали. Това са различни видове пера, които се използват и в класическата калиграфия, плоски, кръгли, гъвкави, писалки с различни накрайници, които позволяват създаването на разнообразни линии и форми. Четки. Такива, които се използват и в японската калиграфия, но малко по-различни. Те имат фин връх и са много предпочитани именно за създаването на тези по-свободни и течни флуидни движения при модерната калиграфия. Маркери. Това ще е много интересно, защото ето в съвремето ние много често използваме различни видове маркери. И това позволява на човека, който се занимава с модерна калиграфия, да експериментира страшно много. Т.е. той използва класическото, той използва традиционното, но също така започва да използва съвременните неща, които ние имаме в този момент. И за мен модерната калиграфия е много интересна, защото съвместява това, което е отстояло на времето, и също така въвежда новото. И един вид ние имаме две неща, които са в различни посоки и можем да ги съберем заедно. Тоест можем да видим как обикновено срещаме ето това нещо, когато имаме противопоставяне. Казваме старото е отживелица и така нататък не може да продължи, новото пък е много по-добро и така нататък. За мен модерната калиграфия обединява тези неща. Тоест тя запазва старото, отдава му почет и въвежда и новото и по този начин се създава нещо съвсем различно. Както казах, използват се и маркери, такива, които наподобяват четка. Те се наричат brush pens. И са много особени, защото има в зависимост от каква е четката, тя може да е по-мека, тогава трябва много финни движения да се извършват. Тогава вече говорим за много финна моторика. Има такива четки, които са направени от синтетичен материал. Те са по-заначинаещи и вие ще ги видите на практика днес, защото съм донесла всякакви различни, за да опознаете, да усетите и себе си и така нататък, като движение, като свобода на изразяване. Други маркери, които много често също се използват в модерната калиграфия, носят името Tombow. Има такива, които са водни, може би сте срещали, те са като пълнители с вода, вътре се разтваря акварел, защото в модерната калиграфия също се използва акварел като материал и отново с една синтетична четка се изписва. И се получават много интересни неща. Хартията, както каза Венелина, това е за мен най-важното нещо за модерната калиграфия. Но хубавата хартия, която е подбрана за правилния материал, дава невероятни резултати и също така, ако не е добре подбрана, означава, че човек, който не се занимава, може да се оплаши, да се стресира, да не си получи това, което той е очаквал и да каже, не, това не е за мен. Не. Дайте си шанс, опитвайте. Това е идеята на модерната калиграфия. Да експериментираме. Ще кажа каква хартия
може да използвате и за модерна калиграфия. Най-често това е и акварелната хартия, такава, която е с гладка повърхност. Тя е много, много използвана, особено за начинаещи калиграфи, защото това позволява едно лесно, в смисъл мастилото много лесно се разнася и имаме заради гладкостта на хартията и ръката се движи много лесно, т.е. няма търкане и много по-лесно се получават формите. Друга хартия, която може да се използва за модерната калиграфия, ръчно изработена такава, японско-ризова хартия, лаши, също може да се използва, както и, разбира се, специализирана калиграфска хартия. Споменах за това, че може да използват и акварел, може да се използват и акварелни четки, но тук вече говорим за момент, в който сте напреднали много с модерната калиграфия. И тук вече навлизате в момент, когато експериментирате, когато опитвате различни форми и освобождавате ръката си. Ще спомена и нещо друго, което също е много интересно и често се използва за хора, които се занимават с модерна калиграфия и които имат интерес да се занимават, че тя може да бъде практикувана и в дигиталния свят. Най-често може да го срещнем в използването на таблети с специален софтуер, който е създаден за това нещо и преминаването в дигиталния свят. Това пък позволява още един вид или още един начин да експериментирате с модерната калиграфия. И за мен това е особено интересно, защото когато се добие едно практическо умение, т.е. практическите умения и обучите буквално ръката си, хвалите го това нещо към една програма или един таблет или дигитално, могат да се получат много, много невероятни резултати. Също в дигиталния свят може да правите много корекции, може да експериментирате. Ако имате достатъчно познания, получават се просто невероятни неща, които... И също така имате една предпазна мрежа отдолу, нали? Да направите някаква грешка, винаги може да върнете назад, отново да го опитате и така нататък. Но моята лична препоръка е, първо започваме практическото, освояваме го, създаваме една хубава здрава база и тогава преминаваме нататък. Защото може да се получи така, че свикнем на дигиталното и после реално не можем да пишем. Различни са усещанията. В заключение за модерната калиграфия ще кажа, че независимо дали е изпълнила традиционно или дигитално, тя остава мощен инструмент за визуална комуникация и самоизразяване. Тя съчетава красотата на старинното изкуство с иновациите на съвременните технологии, предлагайки безкрайни възможности за творчество и вдъхновение. Независимо дали сте начинаещ или опитен калиграф, този вид изкуство ви кани да откриете магията на красивото писане и да го вплетете в ежедневието си. И тук в този сегмент ще кажа защо започна да се занимавам с модерна калиграфия. В никакъв случай не бих се нарекла специалист или професионалист. Модерната калиграфия открих по време на COVID-пандемията. Поради силния стрес, поради нещата, които се променяха толкова бързо, поради страховете, които идваха от всякъде, несъзнателно открих модерната калиграфия като метод да се справим с тези страхове и този стрес. И всъщност калиграфията като цяло, като изкуство, носи в себе си тези няколко неща, които ще спомена и които са много важни. Това е калиграфията като терапия, като средство сами да помогнете на себе си в живота. Най-силните черти, които съм открила в модерната калиграфия, за мен лично това са, както казах, намаляване на стреса и тревожността. Калиграфията изисква концентрация и внимателно изпълнение на движенията, което помага на практикуващите да се фокусират и да се откъснат от ежедневните грижи и стрес. Този процес на съзнателно писане може да има медитативен ефект, който успокоява ума и намаля тревожността.
Именно точно това нещо ми е помогна в този период. Когато сяда да пиша и да правя упражненията, спира да мисля за всички строкове и така нататък. И буквално изпада в едно състояние на медитация. Нямаше нищо, имаше само движенията. Движенията и усещането от удоволствието да виждам тази красота, която се разигра пред очите ми. Друг полезен ефект на модерната калиграфия – подобряване на концентрацията и вниманието. Практикуването на калиграфия изисква висока степен на концентрация и внимание към детайлите. Редовната практика може да подобри способността за фокусиране и да насърчи към по-добра умствена дисциплина. Следващото е развитие на търпение и постоянство. Създаването на красиви калиграфски творби изисква много време и търпение. Този процес помага на хората да развият по-спокойно и уравновесено отношение към предизвикателствата, които ще им се случват в живота, така или иначе. Следващото е стимулиране на креативността. Калиграфията предлага безброй възможности за творческо изразяване. Това изкуство позволява на практикуващите да експериментират с различни стилове, цветове и техники, което стимулира тяхното въображение. Подобряване на финната моторика. Писането на калиграфия изисква прецизни и контролирани движения, което може да помогне за подобряване на финната моторика, координацията на ръцете. И това е особено полезно за хора, които се възстановяват от травми или страдат от неврологични заболявания, както и за децата в по-ранна възраст, спокойно могат да се занимават с модерна калиграфия, защото това нещо няма да ги стресира толкова много и ще им позволи самите те да търсят вдъхновение, въображение и да изразяват себе си, чувствата и емоциите. Следващото, което е особено важно, е създаване на чувство за удовлетворение и постижение. Завършването на калиграфски проект може да донесе чувство на удовлетворение и гордост. Виждането на калиграфската работа създадена със собствени ръце може да повиши самочувствието. И мисля, че всеки един човек го среща това в живота си. Всеки един човек би искал сам на себе си да се даде това чувство, че е свършил нещо полезно, че е направил нещо хубаво. А модерната калиграфия ще му го позволи това нещо да го види, особено ако започне от начало, бъде достатъчно търпелив, продължи да се развива и запазвайки тези тетрадки, върху които той ти първо е започвал, може да види ефекта във времето. По какъв начин той се развива и това чувство да го изгради в себе си. Още двички магии, които ще спомена. Подкрепа за емоционално израстване. Калиграфията може да служи като средство за емоционално израстване. Чрез създаването на красиви и значими текстове, хората могат да изразят своите чувства и мисли по визуално привлекателен начин, който може да помогне за по-добро разбиране и обработка на емоциите. И тук ще спомена, че когато аз се учих на модерна калиграфия, след като си правих упражненията, имаше и период, в който се отпусках и това, което съм научила, оставях ръката да просто сама да пише. И както казах, не. Съзнанието ми беше освободено. Пишех различни думи, без да усетя конкретно защо ги пиша. И след като си излизах от състоянието, после ги прочитах. И всъщност така разбирах емоциите, които са вътре в мен. По този начин. И вие може да си помогнете. Несъзнателно пишете нещата, които събирате във времето, след което ги прочитате и виждате как се чувствате в този момент. И какво преживявате в този момент. И последното е социална ангажираност и връзки. Калиграфията може да бъде и социално занимание. Груповите уроци и работилници предлагат възможност за срещи с хора с сходни интереси, което може да подобри социалната ангажираност и да създаде нови предизвикателства. Така че днеска ще имате възможност да се запознаете с модерната калиграфия, да се поговорим малко повече, да видите практически кое как се случва. И най-вече модерната калиграфия
бих казала, че дава свободата да изразите себе си. В нея няма този стрес, където всичко трябва да бъде по канон. В нея има, както казах, класическото, запазването, но има тази свобода. Да изразявате себе си, да бъдете свободни и да опитате на какво сте способни, за да видите, че всъщност носите много повече, отколкото си мислите. Това е. Благодаря. Благодаря. Доколко се види всеки творчески процес, предлага това, което модерната калиграфия предлага. Да, много благодаря за вашето търпение. В 13.30 ви каня на практически занятия, за да се докосните до буквите по един и съвременен, и не толкова съвременен начин. Да пишете. Браво!